Да не може да минете, да? Базата на какво ни ограничавате правото на придвижване? Ние искаме да изразим гражданската си позиция. Защо не можем да отидем в рамките на протеста? Има пресцентър на МВР, дали са ми зона за отговорност и ми казаха да изпълнявам задача. Кой ви даде задачата да ограничавате гражданите да си изразяват позицията? Ние сме мирни граждани. Работите ли в ТСК? Общинска банка? Кой ви даде разпореждането? Чие разпореждане изпълнявате? Казах ви, че си има пресцентър на МВР. Аз само не разбрах като си секретната задача, каква е да не минават хора, които работят. Това ли е? Какви хора могат да преминават? Значи в момента никакво движение. Тук нека да работиш и да живееш. Защото не ни пускат. Просто си е мирно. Можете ли да го направите? Казах ви, че не може да ме пуснат тук. Господин полицай, може ли да се легитимирате? Кой ви го каза? Има си началници. Кажете как се казват началниците. Кажете как се казват началниците. Има си пресцентър на МВР. Съгласен съм. Няма само пресцентър на МВР, има право за свободно придвижване. Ние сме мирни граждани, които искаме да изразим позиция. Изпълнявам си служебните задължения. Ще се легитимирате ли пред мен? Ще се легитимирате ли пред мен? Разбирам ли, ще се легитимирате ли пред мен? Мене и детето ми, кой ви дава право да ни будете така един насам, един натам. Значи повече няма да коментираме, не пускаме никой и си трябваме, изпълняваме си служебните задължения. Има си пресцентър на МВР. Заповядайте. А на базата на какво ни ограничавате правото на придвижване? Имате заповед от кого? Вие как се казвате? Име, чин, номер, РПО, господине, знаем какъв е законовия ред, как трябва да се легитимират полицаите. Моля ви, аз не казвам, че вие нямате право да изпълнявате служебните задължения, но вие трябва да се легитимирате пред граждани. Вие нямате значки в момента, трябва да се легитимирате или с значки, или с лични карти. Защото съвсем теоретично вие може да не сте полицай в момента, разбирате ли? Аз имам атрибути на полицай. Значи закона е казал лична карта или значка. Ще ни покажете ли някой от тях? В момента си изпълнявам служебните задължения. Кой ви е дал служебните нареждания? Име. Кой е ръководният ви офицер? Той самия офицер. Кой ви е дал служебните ви разпореждания за това да ни ограничите правото на придвижване и да не можем да стигнем до протеста? Какво ще стане, ако минем оттам? Вижте, граждани нататък минават. Какво ги правите в момента студентите оттатък? Биете ги като преди 5 дена ли? Защо не можем да отидем при тях? За Барончо може. Така се получава. За купица може, за хора не може. Ще се легитимирате или отказвате да се легитимирате? Вижте, разбирам, че си вършите работата. Питам ви за вашите задължения в рамките на закона. Защо не изпълнявате закона? Като аз не искам да премина, аз искам вие да се легитимирате. Няма как да си уважаваме полицията, когато полицията не изпълнява закона. Разбирате ли? Това са милиционерски методи. После, естествено, че ще ви се ядосват хората и ще ви викате ничари. Защото вие трябва да защитавате правата и закона, а не да изпълнявате заповеди безименни, като сте си прибрали значките. И както виждате, ние не сме някакви лумпени, които отиват там да блъскат. Но защо не ни пускате при студентите? На базата на какво? Имате ли писмена заповед, господине? Добре, благодаря ви. Помислете за нещата, които ви казахме и вечерта, като ви свърши работното време. Защото полицията, ако не действа в рамките на закона, тя става абсолютна безсмислена машина в ръката на който да е властник. Утре ще дойдат други. В други ден Волен Сидеров, като стане министър-председател, пак ли така ще изпълнявате? Безгласно. Помислете за това. Пак ще живеем в една държава. Пак ще се срещаме, за съжаление. Ние пак ще бъдем мирни, между другото. Айде да ходим да минем отдолу.